Айде да направим сега едно клипче и да покажем на Бачи Светло рибата на МК-83 на Любето, къде се забавляваме ние. Къде по-точно релаксираме, де. На Балканче лекичко, с моя Кептен Джак, Божо тигъра. Дойдехме да отморим леко семейно. Стига с рибите, достатъчно време за риба има, да ходим постоянно, затова е. Този уикенд решихме да го отделим малко на нашите съпруги и семейства. Направим едно клипче, къде си ядем и си хапваме и си пиваме рекийки. Айде да видим сега бате Божо къде е. Долу се капа, пра, страшна работа. Его. Селски туризъм. Идеална работа. Его. Хвърли ги на простора, шиманото и гащите. Кажи. Една чаша и на мен, бе. Ще ти дам, бе. Ще пиеш ли? Его, бати Божо, капитана. Само и същи ловът. Бъдещия шампион. Спи горе на втория етаж, аз съм на първия, той е на втория, неговата вип зала. Телевизори, милевизори, ел седят. Как не мори да? Видим язовирчето, дали се вижда от тука. Къде сме? Нашите жени с децата отидаха малко да си направят разходка до язовирчето. Пътечката. Има и други вили на други колеги тука. Его Светло, къде ще го вода другия път? Светло. Колеги, пълно народ, лодки, всеки дошъл да отпочине, да избяга от джегите, от горещините, да отмори. Ето, перфектна работа. Язовирчето, страшна работа. Красота голяма. Голяма красота, голямо чудо.